Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, буквално сутринта качих ново TikTok, че така че може да отидете и да го гледате. А сега да видим какво ще открием днес. Мило, ела само набързо измиеш чиниите, че няма в какво да ям. Да. Чакай малко. Как си ме представяш мен да ми е чиниите? Та аз съм родена за много по-големи неща. Да. Добре тогава, ела да измиеш тези чиниите. Тифлене! Ау! Май се спеча. Аз имам малко работа с Жорката. Чао! Мило, ела сега да го пребият. Пак поне хубаво, че му позволява да излизам. Много отдавна, когато пирамидите били още млади, египетските крале играли на могъща и страховита игра. Играе в казино! Постепенно тази черна магическа игра прераснала във война, която заплашвала да унищожи целия свят. Но се появил един смел и могъщ фараон, който заключил магията в няколко хилядолетни елемента. 5000 години по-късно едно момче на име Юги открило тайната на хилядолетния пъзъл и в него се отключили древните магически енергии. Съдбата го избрала да защити света от връщането на черната магическа игра, подобно на смелия фараон преди 5000 години. Леле, майко! И тази така прекрасна игра му изгубила всичките пари и станал квартален пияница. Край! Как си, Благо? Как да съм? Пиша домашно. И съм... Той те пита как си, не какво правиш. Добре, за сега... А, за сега е добре. Може да ме питате. Друго но не може. Но сега пиша, моля ви се, ако може да не ми задавате въпроси, моля. Да, не му задавайте, той много зет да пише. Затова отговаря в момента. Спрете да разсейвате човека, той пише домашно. Ела да учим заедно. Разтели пишката. Кой клас си? 12. Един пич всяка вечер сядал в кръчмата и си поръчвал по 3 ръки и ги изпивал. Една вечер сервиторката го попитала: господине, това някакъв ритуал ли е? Не. В казармата бяхме трима големи приятели и се заклехме. Който седне да пие, да пие и за другите двама. Сервиторката редовно му носила по 3 ръки. Една вечер пак му носи 3 ръки. Но той рекал: едната ракия върнете. Защо? Да не е починал някой от приятелите ви? Не. Аз отказах пиенето. Един пич всяка вечер сядал в кръчма. Той отказал пиенето, ма приятелите му не. Това ми хареса. На вниманието на всички софиянци. Искам да ви обясня нещо много важно. Нещо много тайно. Открих Екскалибур. Искам да ви кажа, че го забивам ето тук. И този, който го намери, го очаква вечно щастие. Този, който измъкне меча от тук, уникално трудно е. Ей, ома, не става, леко да не пръднеш. Който го измъкне вечно щастие. А, така, според мен са го откраднали преди изобщо някой да разбере, че това е Екскалибур. Знаете, че озвучавам реклами и сериали и си го представяте, че съм в една такава малка стаечка и ми е топло, комфортно, но всъщност... Ау, не! Нека да ви покажа. Преди да покажеш, защото чух какво трябва да казваш, не помня с кой го бяхме коментирали това, но реално за да пресъздаде един глас на български, съответно ако го превежда от английски, и за да е максимално до оригиналното, той трябва реално да го пресъздаде. И нека чуем сега какво следва. Каже как става истинското озвучаване. And ready. Ами... Да. Нещо такова. Понякога истинска психофизическа загревка трябва да направиш, за да влезнеш в тази роля, да се задъхаш и истински да дишиш. И да те щупат. И аз правих клекове. Все още краката му болят. Ауч. Точно за това говорех. Когато се събудиш сутринта след бар и видиш момичето, което си забил вечерта.
На какво приличаш, бе? Изрод мръс? Май, това е пърпитава, бе! За това не прекалявайте с пиенето. Как бих реагирала, ако бях на изпит по кормуване? О, да видим. Колана да сложа. Ама аз нямам колан, бе, днеска без колан съм. Тос колан. Добре, бе, добре. Окей, окей, колан слагаме. Ако се е притеснила. Гледала да видя. Добре, това най-важното, защото грозно на курс не са ходи. Защото все пак на късмет, нали сега. В моя случай няма какво се пред... Колко е часа? Виж, ама тествате тук. Иначе, 10.45. Чакай малко, бе, брат, ти ут ли си, бе? Чакай, бе! Да гледам пътя. Аз ако гледам пътя и вас, аз съм като Турхан Мурат. Няма да вида, брат. Чините си, бе. Чакай малко, бе, аз тук наляво ли... Значи, много силно се надявам да го мина това изпича, се обадя на жена ти да питам как е. Ало! Ако мини бившия, мога да го... Не мога да го блъсна, окей? Ами няма да го блъсна, бе. Та баба е там, дето е... Дето... И кога сега не го мина мишката? А вас поне мога да въмина, защото то ви за той не ставате. Ама добре, вика май. Как бих реагирала, ако бях на изпит? Окей, това награя беше топ. Бъртле, каква е тази джаджа, бе? А, издава звук, като чуе истина. Мале, това е уникално, бе! Значи ти харесва, супер! Да, много ясно! Къде беше вчера в 11:30 вечерта, бе, Дон Жуан? Не бъде ти кажа, тайна е. Айде, казвай, казвай, няма разкромничиш тука. Къде беше? Добре, бе, бех на вечера при нашите. Защо лъжеш? Вчера бях на кино. Добре, бях на заболекар. Добре. Кой ходи на заболекар в 11:30 вечерта, бе? Чакай, че ми... На този жена му е заболекарка. Чакай, жената, чакай на секунда. Ао, мило, да знаеш, че и днес ще седа в заболекарския кабинет до към 11:30 вечерта. Добре, мило, добре, няма проблем. Защото трябва да правим карис на един клиент. Добре, добре, приятна работа, обичам те. Предиктед! И аз те обичам. Чакай, бе, не издаде звук като каза, че ме обича. Не издаде също звук, като каза, че трябва да оправя кариеста клиент в 11:30 вечерта. Ти също каза, че си бил вчера на заболекар в 11:30. Хей, братле, ти да не ходиш при жена ми на заболекар толкова късно? Братле, извинявай, просто един път бях, повече никога не съм бил, разбираш, никога не... Братле, какво е джаджа? Издава звук, като чуя истина. И така приключено приятелство. По едно време една мега тегава червена шапчица, която отивала да занесе циги на баба си. Баба я чекала с нетърпение, защото вече изпадала в никотинова абстиненция. За нейно нещастие Кумчо Вълчо имал други планове и я схрускал сладко-сладко. Пристигнала червената шапчица и видяла шибания Кумчо Вълчо заспал с пълен тумбак. Затова решила да му направи средна телесна. Бабата излезнала невредима, казала евала на внучка си и отпразнували с поп смо. Най-добрата приказка ever. Отиди за риба с приятели, напукайте се с бири и се прибери без риба и без спомени. А, така. Бъди мъж. А какво правим като не пия? Май ще ме ползват за стръв. Ако цикълът беше човек. Част 2. Да видим. Превръзка и клинче. Аз не бих. Чудесна комбинация. Да, права си. Да, ама не. Боц-боц. Ей, ако мисля, че това шоколадче ще ни стигне... Така, за днес сме готови. Три тона храна, айде! Удри! Какво гледаш? Снимка с бивши. Чух се толкова сладки. И той те е прегърнал. Тя е от 14 февруари. Той толкова те обичаше, виж. Айде. Ти си права. Айде така. Той сега ми липсва толкова много. Еми да не сте ставали бивши, бе. И неговото кученце беше толкова сладишко. Манишко. Замина то. И аз прия се снимаш, ще пусна нещо, бе, да чуеш. Не, сега след малко. Не, бе, дай сега. Да се снимаш и вика. Не, бе, и сега чай, че се снимам. Аре, бе, спри това, човек, дай. Човек, престани. Слязо това. Ти, бе, снимам се. Аре, да вие как ще следеш. Слязо. Искаш ли? Да. Аре. Да.
Айде. Спираш ли? Не. Спираш? Айде. Добре. Айде. Чао! Не! Някой да ме качи, моля! Ти си гледал анимета? Сега ще го направя на проблем. Човек. Три причини да гледате анимета от човек, който преди ги мразеше. Първо, да чуем. Моето любимо. Всеки един епизод на аниметата е по 20 минути. Тоест, ако сте много заети, е много по-лесно да си пуснете аниме, отколкото някой епизод на сериал по един час. Второ, да. Японската култура, естествено, е много силно изразена в почти всяко едно аниме. А от японците можете само да научите нещо, брат. Тия копелета са уникални, честно. В смисъл, какво са създали? Катаната, сушито, лайфутата и още много други акерал. И трето, има някои анимета, които тотално могат да ви обърнат представите на живота. Аниметата не са само детски. За мен едно такова аниме беше Самурай Чамполу. Гледайте го. Айде, да не са карам. Айде, почвайте. Отивайте веднага. Не си гледа... О, не. Гибо. Аз съм гладна козичка. И няма ядене. Къде? А, ето ли си. Пауза! Стой малко! Добре, може да продължиш. А, намерих. Много вкусни листа. Малека душа те ръгна. След това видео, мисля, че е време да сложим край на този епизод. Мисля, че видяхме достатъчно. Че накрая ще взема аз да си тегля ножа. Хора, дотук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.